Твой ден се завръща след рекламите. Време е за енергетика. Новите териториални планове все повече ни приближават към края на въглишната ера. Последните няколко дни в Стара Загора, в Стара Загора, района на централите с въглища Мини Марица Исток, има няколко протеста. Надявам се сега да имаме пряко включване от там, където би трябвало да си говорим с Диан Дияков от КНСБ. Здравейте! Здравейте! Господин Дияков, няколко дни на протести и на защита на бъдещето на въглищните централи. Какво искате вие от синдикатите? Ние от структурите на КНСБ и на КТ Подкрепа в комплекс Марица Исток искаме териториалните планове да бъдат така разработени, че да има яснота, да има конкретика, да има предварително разработени проекти за открити нови работни места, за да избегнем евентуалната безработица, евентуалния демографски срив, който се задава в региона и икономическото и социално напрежение, което в момента така цари от около две седмици, откакто излязаха териториалните планове. Също изключително важно за нашата държава като държава, като енергийна независимост и енергийна сигурност е на първо място да се отворят нови базови мощности и след това да се закриват стари и да се правят планове за затваряне на комплекс Марица Исток. Комплекс Марица Исток е базова енергийна мощност и произвежда 50% от електроенергията в страната. Така че не смятам, че е правилно, коректно и националистическо. Господин Дяков, може ли само да водим диалог? Да. Да. 50% от електроенергията в страната в определени месеци на годината също така и произвежда най-скъпата електроенергия в страната. Не можем ли с спестените пари за електроенергия? Не бих казал, че е най-скъпата. Моля? Чувате ли ме? Не бих казал, че е най-скъпата електроенергия в страната. Да, чувам ви, да. Колко струва мегават час в момента от въглищните централи, имайки преди, че плащат по около 100 евро на тон за емисии? Квоти за емисии. Опитвам се да разбера... 320 дали, лева е... 300... Опитвам се да разбера дали спестените пари, които бизнесът и държавата дава за скъпия електрически ток на Мариците, който ще може дори субсидира до още 18 месеца, не могат да отидат именно да подпомогнат парите от Европа за преквалификация на служителите в региона. Изключително некоректно задавате според мен въпроса. Бизнесът в момента по никакъв начин не субсидира ТЕЦ Марица Исток 2, а точно обратното. Миналата година ТЕЦ Марица Исток 2 заработи 1,5 милиарда. Миналата година беше необичайна, знаем го всички. Която отиде директно. Да, тази година в момента, в който цената на електроенергията прескочи прага от 350 лева, ТЕЦ Марица Исток 2 веднага почва да работи на свободен пазар. ТЕЦ Марица Исток 2 в момента не е доставчик за населението. ТЕЦ Марица Исток 2 работи единствено и само на свободен пазар. Така че не бих казал, че някой субсидира ТЕЦ Марица Исток 2. Това е изкривена информация, въобще не е вярна. Кое не е вярно? Не ви разбрах кое не е вярно. Не е ли вярно, че в момента, в който държавата спре да има право да субсидира централите заради липсата на производство на ток, тъй като през деня тя не се включва, лятото употребяваме все по-малко въглища, държавата плаща по този начин. Кое не е вярно? Какво плаща държавата на ТЕЦ Марица Исток 2, не мога да разбера, след като ТЕЦ Марица Исток 2 работи на изключително пазарен принцип, на пазарен механизъм и не получава нито една стотинка помощ от държавата. ТЕЦ Марица Исток 2 не продава достатъчни количества на пазара в момента през лятото. Вярно ли? Да, вярно е. Как така ТЕЦ Марица Исток 2 в продължение на години генерира изключителни загуби? Няколко пъти БЕХ дава по 600 милиона лева, при положение, че работи на пазарен принцип и печели достатъчно добре. Да, БЕХ даваше заеми на ТЕЦ Марица Исток 2, когато изпадна в така ниска цена на електроенергията. ТЕЦ Марица Исток 2 изпада в тази ситуация постоянно. Да. Единствената разлика е миналата и по-миналата година, когато цената на електроенергията изхвърчава в космоса. Сега сме на път да се върнем в нормалните нива. Не е ли вярно? Искам само да ви кажа на вас, на вашите зрители, че държавата помага на ТЕЦ Марица Исток 2 с даване на заеми. БЕХ дава заеми с лихва, който заем ние обслужваме
порядъка на 4-5 години и миналата година успяхме да го изплатим на 100%. Държавата не субсидира по никакъв безвъзмезден начин ТЕЦ Марица изток 2. Тоест така може да си продължим да можем ли така да продължим да работим? На всеки 3-4-5 години държавата отпуска по половин милиард, вие си ги връщате и си действаме по този начин. Не е ли по-добре, опитвам се да разбера, не е ли по-добре за работниците да седнат на масата с управляващите, да се разберат, че въглищата са приключена работа след 2026, след 2030 година и вие заедно с държавата да поискате всъщност повече пари за преквалификация на тези хора, за смяна на индустриалното производство, вместо да се опитваме да направим невъзможното, да запазим работата на въглищните централи. Първо, не съм съгласен с вас, че въглищата са приключили през 2026-та, тъй като към момента в Германия оперират 33 000 мегавата въглищни централи, които работят към този момент в момента. Въглищните централи са жизненно необходими за балансиране на системата и за изравняване на напрежението. Така все още системата не се е развила до такава степен, че да може да работи без въглищни централи. А относно преквалификацията на кадрите, смятам, че този момент би могъл да дойде, но не е сега момента, защото към този момент ние нямаме никаква яснота как да ги преквалифицираме тези кадри, като какви да ги преквалифицираме и къде те ще работят. И защо с лека ръка държавата така затваря ТЕЦ Марица изток 2 и затваря целият комплекс, по-скоро му ограничава работата, след като зимно време ние произвеждаме 44% от електроенергията в страната. Добре. Кажете ми зимата, когато тока стане 1000 евро на борсата. Да включим в разговора... Как и... България ще си? Да. Да включим в разговора и Симеон Горов, координатор в екип енергия и климат за Земята. Здравейте. Здравейте. Чувате какво казват от КНСБ? България не може да издържи без въглищните централи. 50% от количествата ток, които се произвеждат, са благодарение на въглищните централи. Там работят и ни десетки хиляди хора, които ще останат без работа. Като първото изречение, което господина каза, горе-долу съвпада и с нашата визия. Да, преходът трябва да е справедлив. Да, искаме повече конкретика. И като гражданска организация допълваме, че искаме и малко повече точки в графа социална, където трябва да се погрижиме за хората. Оттам насетне чувам така до голяма степен неразбиране на сектор енергетика и неразбиране на това как се случват точно нещата. Много отдавна ТЕЦ-овете не произвеждат 50% от електроенергията в България, а през лятото многократно засичаме как над 50% всъщност, колкото и малко фотоволтици да имаме, колкото и малко ве-енергия да имаме. Така е, но през зимата, особено през тази зима, имахме изключително редово между 45 и 50% от натоварването по данни на ЕСО, идваха именно от въгличните централи. Знаете го, вие знаем го, аз знам го, знае го и господин Дяков. Точно така и с това съм съгласен. И това е на фона на едно огромно бездействие от много години, което България демонстрира и по линия на изграждане на ВЕИ и по линия на енергоефективност. Ние сме първенци по липса на енергоефективност. Ние не сме енергоефективни. Така, как през зимните месеци насищането с ВЕИ мощности може да замени въглищните централи? Все още не е известно това нещо. През зимните месеци най-вече ще ни помогне енергоефективността на жилищния фонд, когато ние можем да пестиме с 60-70% енергия. Ма България през последните 20 години намалява постоянно потреблението си на енергия и все още не сме стигнали до този момент. Имаме огромен потенциал да продължим да намаляваме това потребление на енергия, така че ние сме в началото на пътя. Господин Дяков, как ще коментирате това твърдение? Може ли ВЕИ малко по малко да замести производството на въглища, особено през зимните месеци? Въобще може да използваме на товара на АЕЦ Козлодуй да замести, там предстои да се изградят два нови блока. Да, двата нови блока, които предстои да се изградят, са така пожелателни. Към момента няма направени никакви постъпления за изграждане на нова мощност в Козлодуй. Те биха заменили комплекс Марица изток в определен процент, но не могат да заместят целият комплекс Марица изток. Ще ви обясня защо. ТЕЦ Марица изток 2 работи на 8 блока, които са изключително флексибилни и могат да бъдат натоварвани и разтоварвани по всяко едно време на денонощието. Това, което каза вашият събеседник в студиото, е
Вярно, но не, на, но не до края. В момента, лятото днес, с нощи, електроенергията в 19 часа стана 800 лева. Кажете ми как зимата ще покрием пиковите товари от електроенергия, с внос, която ни е необходима между 6 и 7 хиляди мегавата. С внос? Абсолютно. С внос? Да, от внос е възможно, когато внос е 1000. Да, от внос е възможно, когато е 1000 лева борсовата цена. Питам аз как българският потребител, гражданин, ще си плаща сметките за ток. Ама вие не питате същото нещо, когато... Вие не питате същото цена... нещо, когато имаме високи цени на въглищните централи. Когато цените на въглищните централи са високи, виждате, че централите работят на минимален товар, за да могат да запазят своята адекватност към системата и да балансират системата. Добре. Това е работата на въглищните централи през летните месеци. Господин Горов, как ще отговорите на въпроса, ако вносът е скъп, кой ще поеме отговорността тогава за сметките на българските граждани? Като цяло... Аз, разбира се, бих казал, че БЕХ може да отдава заеми, да продължа да раздава заеми, но това е друга тема. Самата пазарна логика ще изключи въглищата и това се вижда в редица европейски държави, които са имали сериозни въглищни мощности, каквато, например, на Испания. Просто те са започнали доста по-отдавна да преминават, да осъществяват прехода. Това е вече минала тема. Ние не сме започнали на време. Въпросът е какво да правим в момента? В момента това, което трябва да правим, е да начертаваме план, който да следваме. Тъй като... Всяко едно протакане, всеки един ден, в който ние се чудиме как да спасиме въглищата, вместо да говорим по това как да балансираме системата без въглища, е загубено време. А начин и за баланс има това, което господина каза за балансиращата форма на въглищата. Те са базова мощност и те не са толкова бързи, колкото, например, е, за съжаление, неработещия павец. Една огромна батерия, която просто не работи. По темата за павец искам да попитам господин Дияков. Последен въпрос, ако сте още на линия, възможно ли е изграждането на павец на мястото на въглищните централи? Напоследък се чува подобно мнение. Като технология, която да замесне въглищните централи, е абсолютно възможно. Павец вчера върши същата работа за АЕЦ Козлодуй. И в момента АЕЦ Козлодуй изпитва изключителни затруднения от това, че павец вчера не работи. Да, като акумулативна мощност, която може да балансира системата, технологично, теоретично, да, павец може да замести комплекс Мрец-Исток. А към момента е необходимо да се направи една изключително точна енергийна стратегия на България в рамките на 30 до 50 години, да се направят постъпления за нови базови мощности, да се открият нови работни места за служителите в комплекс Марица-Исток и чак тогава наистина може да започне един плавен преход. Никой Добре, от комплекс Марица-Исток не бяга от плавния енергиен преход. Благодаря ви. Диан Дияков, КНСБ, наживо от Стара Загора. Последни финални думи от вас. Много начини има, модерни начини за съхранение на енергия. Когато погледнаме към друг вид енергетика, спираме да говорим толкова за базови мощности, а говорим за изобщо друго разбиране на сектора. Съответно, ако ние продължаваме да търсиме базовите мощности, запазване на старите подходи, ние просто няма как да се модернизираме, а тази модернизация, освен икономически, тъй като абсолютно всички наши съседи го правят, абсолютно всички наши партньори в и извън Европа го правят, ще допринесе и за качеството на живот на гражданите, тъй като не е маловажно и разходите за здраве и... Благодаря ви много. Симеон Горов, координатор в екип Енергия и климат за Земята. Сега новини.